Едно време имало едно мишленце. То било сладко и мъничко и отишло на разходка. Обаче го видяла една котка, но то се оплашило и избягало в къщи. Но тя го надушила, обаче те се скрили. И така стана утре и тогава се разхождали всичките, цялото семейство и се разхождали и така станало и не видяли нито една котка, освен никоя. И така завърши приказката. И тя беше много сладка. И другата приказка. Едно време имало едно еще-беще и мече. Те били братя. И отишли навънка. И много били сладки. И си разказвали. И отишли на луките. И така стана утре. И яли вечеря, първия ден. И легнали и спали до 12 часа. До 1. И спали. И така беше хубава приказка.